оркестъра. Настанете се да видим кой къде се е дал. Да видим има ли свободни места. Защото много хора пристигат, заведението се е преклонило и ако обичате, седнете си по местата, че ще има церемония по връчване за наградите. А наградите са златен скон. Това ще е... И така, Менделсън. Бог да ви благослови! И сега горчиво за младежите! Шампанското да се отвори! Шампанското! Бог да ви благослови! До година да се радваме на мъжка рожба! Различен си ти, а живота си върви. Различен съм аз за теб, различна си ти, а живота си върви. Различна съм аз за теб, различен си ти, а живота си върви. Различен съм аз за теб, различна си ти. Ще бъда твоя до смъртта. За най-красивите и най-добрите младоженци
срещу теб. Това се случва всеки ден. Тя моя вече попията у нас, други имаме нура. Ще бъда твоя до смъртта. Аз те обичам, аз те обичам. Не се съмнявай, без сега. И аз те обичам, много обичам. Ще бъда твоя до смъртта. Аплодисменти за младоженците! И така, един специален поздрав, специално от Вълката, за младоженеца и за тяхните кумове. Пожелание песента "Моето вече". Като видя лицето ти, силно забива сърцето в мен. Искам винаги ти да си близо, поблизо и само за мен. Обичам всичко в тебе и твоите нежни мили очи. Запни си близо до тебе и с друга не искам, не ще я смени. Всичко си ти. Искам те само за мен и с друг да не си. Ти си моето вече и всичко си ти. Искам те само за мен и с друг да не си. Ти си моето момиче и друга не искам. Обичам те лудо, знай го и ти. Отворена за младоженеца, знай го и като видя лицето ти, силно забива сърцето в мен. Искам винаги да си близо, поблизо и само за мен. Обичам всичко в тебе и твоите нежни мили очи. Запни си близо до мене и с друга не искаш, не ще ме смени. Ти си моето вече и всичко си ти. Искам те само за мен и с друг да не си. Ти си моето вече и всичко си ти. Искам те само за мен и с друг да не си. Ти си моето момиче и друга не искам, заедно ти. Без те мога да дишам, обичам те лудо, знай го и ти.
за младоженци. Това беше специално от Вулката за младоженец. Много любов. И така, благодарим на всички танцуващи. Ако обичат всички гости да се седнат по местата, че ще се сервира вечерята и както традицията повелява, почва даряването на младоженците. Нямаме време, дами и господа, затова сядайте си по местата, за да се сервира вечерята и почва даряването, официалното даряване за младоженците. Пиене, ядене и почваме даряването. Я искаш? Ами пусти това вълнение. Колкото може. Сега специално за двамата. Живи здрави, добре дошли в България и Господа ви благослови! Живели! И когда ми си прошла от сърцу
пустойна ти, горгори падая, амаро късмети. Еки ги светвали да я дома одуй края, я бачиели те овас ангия. Каски герая, амаро пустойна ти, горгори падая, амаро късмети. Еки ги светвали да я дома одуй края, я бачиели те овас ангия. И да било много специален поздрав за всички гости. Продължаваме с една много страхотна балада, това е песента "Да" е от албума на Звонко Демирович. За всички гости от малко семейство, от уважаемите кумове, от сватбарите и прекрасните сватове. Танца няма да прекъсне. Кой каза да здраве? Просто сте страхотни и уникални! За всички танцуващи и за всички влюбени много си цяло. За най-любимите. Любава свакора, аве суне. Любава своя църкву и Любава са на горе мори, сой на ми въртали. Гледам, че се вират вечери.
вечерта исках да ви спея най-готините балади, но добре, окей. Аз ли трябва да поема щафетата на шпикера за даряването или да дойде да се чувства работата? Яшко! Добре, докато шпикера... Дами и господа, на вашето внимание да заповяда кума и кумицата на дансинга, за да може да видим какво ще почне да дарява кума на младоженците. Той се виката и тя също да дойде тук на дансинга. Куме, какво да бъде първо за тебе, куме? Каква музика искаш? Я Шабана! Бре, да си дойдем на думата.
пестера. Моля, дой се винката да стане до бракци, до кума и до кумицата и младоженците. Така, както знаете, ако обичате, изчистете малко дансига, защото кума минава, нека само неговата фамилия да играе. Ако обичате, извиняваме се много, но желанието е такова. Не от мене, а желанието на кума е такова. Нека неговата фамилия, защото той ще се представи пред всички вас, да видим кой какво дарява. И така, започваме с кума. Първата налична сума от кума е 200 евро. Евро. Така, и първото желание на кума и кумицата. Рага! Айде, кристали! Рага! Много добре пееш. Да, той не може да се спреме, той само му се пее на него. И така продължаваме с даряването с кума. Още 200 евро. Живее ми се! Песента живее ми се!
даряването. Още 200 евро станаха 600 евро. 800 евро и за него специално най-новият ключек картечница. И след него да се приготви големия брат и бабата. Да. Я сега му казваме, че сте вас. Така ли? Видявай ли ми так? Да си жив и здрав. Да. Благодаря на оркестъра. Бъдете живи и здрави. Продължаваме ли? Така, 800 евро, 1000 евро, 1200. Има ли още? Да си жив и здрав. Продължаваме с... По вашето желание, най-новият ключек на оркестър Кристали. Ключека Кобра!
Бордо, Франция! Да си жив и здрав, моето момче. Все така да си весел, щастлив и да ни веселиш. И така продължаваме с даряването. Колчето кума подарява 1400. Касиерка! Оригинал! И продължаваме с даряването. Сега 1400, 1500 евро от все сърце. Ти ще кажеш. Заповядай микрофона. Нека живи и здрави малко семейство, така да се обичат. Благодаря за това пожелание. Пожелал от все сърце кумеца да са живи и здрави. Младоженците с една вечилка, с две рожби. Първото да бъде, може три. Калинка вика така, моята снаха, моята сладкиня. Така вика. Сега бабата да мина. Нека да мине бабата и големия брат Питко. Заповядайте на дансинга. Вашия дансинг. Да ми са живи и здрави двамата братя, че са номер едно, много умни, много стабилни, номер едно работливи. Бог да ми ги благослови 100 години. Бог да им връща тази радост, дето имам аз днес. И снахите да са живи. С децата си. Забравя. Така, бабата подарява един олекотен юркан на стойност 35-40 лева. Извинявай, 150 лева. Така, и подарява всичко в евро, 50, 100, 150, 200, 250 евро, това означава българска пара 500 лева.
дами и господа, и една жълтица ли е кой? Дай да видим. Пръстен за младоженица. Да си жив и здрав, моето момче, да си го носиш 100 години, това е подарък от бабата. Пръстен от 10 грама и 500 лева българска пара. Аз горе-долу преценявам, защото с това се занимавам. Така ме е научил моя баджанак. Какво да правим? Специално за бабата, Темис Кангъл. Кобра, ти си. Жив и здраве, Кобра, къде те намериха тия пускалите? Къде те намериха? Къде те откриха тебе? Ти си бил скрит някоя дупка някъде. Ама някоя дупка от 10 години с тях. Пачо, превала! Да си жив и здраве. Пачо. Така, сега на линия е другия брат на булката. Митко! Маден Бордо, Франсе. Дай да видим Митък. Какво ще издаряваш към младото семейство и на сестрата и на зети. И так, ти си, защото до сега си играл, подрите продължават за теб. Няма проблеми, нямаш, оркестъра на нашето разположение. И така, Митко от Бордо, Маден Франция, Франсе. Подарил! Нека то да е моето семейство на танца, как го кажа. Семейството на Митко да заповяда на дансинга, защото така традицията повелява и така. Митко подарява 50, 100, 150, 200 евро
Кючека за Митко. Бос де бос. Оригинал Кристалди. Бос де бос. Bos de bos. Bos de bos. Tagalogos. Bos de bos. Tagalogos. Bos de bos. Tagalogos. Bos de bos. Tagalogos. Maricani firmari sile. Quedi che mi sale da credere. Да си жива и здрава и все така младолика и хубава и красива. И продължаваме с даряването. Големия брат Митко подарява 200, 300, 400, 500 евро. Продължава даряването. И след това даряване да се приготвят сватовете. Сватовете с моята прекрасна женичка тук да заповядат на дансинга. Така, следващия поздрав. Кючека Кобра. Айде, Шумен. Продължаваме. 500, 600, 700, 800 евро до тук. Продължаваме с даряването с големия брат, патрона, най-големия млад майстор. Рага, специално за жена му.
оркестъра. Продължаваме с даряването. €1000 евро. Това означава 2000 лева българска пара. Подарява брата на Дюйса Витката Митко и неговата прекрасна жена с цялото семейство. Има и злато. Продължаваме и с злато. Едно колие. Това е колието на обичта. Колието на обичта. Това е колие за булката. Цял живот. Да е жива обичта и цял живот. Да се обичат винаги, както сега и никога любовта да не свършва. Това да е най-прекрасният ден. Като пример не дичи. Амин. Да сте живи и здрави и вие. И така, Митко подарява парична сума от 2000 лева, или това е 1000 евро. Бордо, Франция и едно колие на булката от 18 грама и 24 карата. Сино ми Яшабана бе. Яшабана бе. Айде, кристалчета. Благодаря, момчета. И сега. Амаро Каини от песня. Той ли те е кончил Каини? Тела Кералес по прякоро. Чарли! Номер 1. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 лева. Иска. Поздрав. Най-красивото семейство, и ако обичам моя брат Чарли, извинявай, че така те наричам, аз съм по-голям, няма да ми се сърдиш, но не знаят кой е Каини. Каини много златиновци, много, но Чарли един. Елехидо, Испания. Заповядай на дом сега за вас. Кючека плюс-минус. Yes, yes, yes.
110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, 800. Извинявайте, цялата сума е 300 лева. Нека са живи и здрави. Нашия брат Чарли може да е по-малък от нас. Жена му, децата му, снахите, внучетата. Нека Бог да ги благослови. Той са вията, желая Чарли и той са вията тук на дансинга. Найдене, къде си бе брат, ти изгуби цялото тържество, найдене. Изгуби се някъде из калабалъка. Абе да не си стякал си вечорка в туалетата, бе найдене. Абе къде си изгуби, бе брат? Хасани, от Хасани. Няма да се притесява, живе. Ние ти го никала сервичорки. И аз се отпусти малко. За вас специално най-новата песен на оркестър Кристали. Благодаря и на оркестъра Кобра. Много ти искам. Аз лично те желая така харесвам. Може ли? Защото много те хареса в фюлачка. С едната причешка, да. Мириноса на това. Няма да ми се обиждаш, ама отиваш. Да, искам те носки така. Чакай, бе, човек. Не ти да се оплакваме. Не, моля ти се. Оркестърът на дансинга. Така включително и моята жена, и моето семейство. Ако обичат. Това е майката на булката и бащата на булката. Включително спикера и водещия дядото на булката. Трябва да се представят, защото хората трябва да знаят кои са тук на дансинга в момента. Специално за вас най-тежкият кючек. Кандрало! Това е най-известният кючек.
кобра, да си жив и здрав, момче. Толкова си добър, че няма кой да ти стигне. Ти си сигурно вече надминал път. И така продължаваме с даряването. В момента даряват сватовете на дюйсвербиите. Значи това са моя зет, най-големия Мишо, патрона. Нека Бог да го благослови с неговата жена, деца, сватове и нека Бог да го благослови на първо място неговата майка. Майка му, моята сватинка Тинка, която се намира в болницата в Мадрид, в най-специализираната болница, която е в момента на рехабилитации. Нека да бъде жива и здрава с моя сват Найден. И те даряват на младоженците първо с златото. Почваме с златото. Златна гривна. Да не говорим велики приказки, на 25 грама. Реално. Продължаваме. На суската се ще го дадеш. Златен ланец от 70 грама. И така продължаваме с следващото даряване. Пак в жълто. Колие. Златно колие. Гушичка. 25 грама. Това е златото, което даряват майката и бащата. Да са живи и здрави и родителите, и младоженците. До годината им се радваме на първа мъжка рожба на Найден, след това на Калинка и третото да бъде Мишо, защото Мишо ще помага цял живот. Както аз дарявам на моите деца. И златен ланец от 20 грама също. До сега общо станаха 130 грама. Златна гривна от 15 грама, 145 грама. Още ръкавичка, тип ръкавичка, златно синджиче от 18 грама. 18 карата, испанско злато, станаха 160 грама. Златен пръстен, дамски, от 8 грама. Още един златен пръстен от 10 грама, станаха 180. Още един златен пръстен от 15 грама, станаха 200 грама. Още един златен пръстен, станаха 4 пръстена. И обици, златни обици, също от Испания, 18 карата. И те са 12 грама. Продължаваме една паричка. Една паричка, златна паричка, 24 каратова. От баба Тинка. Да е жива и здрава. Нека Бог да я благослови. Нека Бог ни даде изцеление на моята сватинка. От все сърце и го желаеме. Всичките, не само аз, всичките и го желаеме. Обща стойност 250 грама злато. Знаете много добре колко струва златото в момента. И продължаваме за сетя. Златен пръстен за спомен
от бабата и дядото и спестовна книжка. Спестовна книжка. Моля вашите аплодисменти от 5000 лева българска пара. Обща стоеност 20 000 лева в злато и в книжка даряват моя зет Пишо и дъщеря ми Тучо. Подаряват в злато и в книжка. Сега подаряват парична сума, но преди това да подаряват паричната сума. Първо, добър вечер на всички гости. Искам да поздравя младоженците, тези добри сватове и най-вече майка ми и баща ми. Всички знаем причината, защо те ми присъстват на това славно тържество. Затова искам един личен поздрав за тях двамата. Понеже майка ми и баща ми си падат много по баладите, една балада специално за тях двамата. Germania